Здравейте, Кил фенове! Днес ще направим едно малко по-различно видео. Сега ще ви покажем едно много интересно място, в което всички вие филмови ентусиасти може да направите първите стъпки в киното. Не само в киното, в телевизията, анимацията и фотографията. Но няма да говорим повече, нека се впускаме в една страхотна обиколка. Здравейте, момчета! Добре дошли в Арт Колеж по екранни изкуства. Как сте? Ми добре. Мога ли да ви разбера? Да. Айде. Казвам се Христо Едрев, работя в колежа като завеждащ учебно-творческа дейност и от 21 години вече подготвяме младежи за професионалните медии. Добре, представи се сега, че съм на 19 години, завършил съм 12-ти клас. Кога мога да дойда тук, да кандидатствам и какво мога да кандидатствам? Ми веднага записваме до септември месец и учебната година почва на 1 октомври. Да. Тук се учи 2 години и колежаните след като завършат получават диплома за професионална квалификация, с която могат да работят в всяка една телевизия или професионална медия в България, че даже и в Европа, нали, ако владеят език, примерно. Да, какви специалности по-точно? Ами, предлагаме кино и телевизия, анимация и фотография. Фотографите учат приложна фотография, т.е. в студийни условия и фоторепортерство. Т.е. да снимат за вестници, списания, да правят репортажи на място. Аниматорите се занимават с класическа и триизмерна компютърна анимация. И накрая в кино и телевизия имаме режисура, операторство, монтаж и звук. Да. Колежът е едно уникално място между другото, защото е връзката между основното образование и висшето образование, като всъщност не се губят тия години, в които се учи тук. То си е част от висшето образование. Колежаните ни могат да продължат направо в български университет, след като са учили тук 2 години, директно отиват третата там, което е готино условие, при положение, че тук тези 2 години работят доста по-интензивно. Тук има преподаватели и от двата най-големи вуза за кино и телевизия. Да. Точно това ми прави впечатление. Обикновено най-добрите, те се чувстват достатъчно подготвени и направо се нямат нужда да чакат, направо да. Се захващат с нещо. Да, и създават някакви професионални връзки и директно почват да работят. А добре казах, нали, 19 годишния. Представи си 25, 26, 30 годишния. В момента най-вече, нали, са ни малки колежаните. Но през годините сме имали хора по 40, дори на 60 се бяха записали. Това съм бряко. Някакви хора, да. А киното е доста красиво нещо, струва си. Христо, на мен това ми изглежда на първо лице като Space Station някакъв. Затова ще те питам какво представлява, като човек, който абсолютно си няма една идея. Ами, това са звукови пултове. Аз по принцип се занимавам с монтаж доста, но си има човек, който отговаря специално за звука. Това е звукорежисьора. Обикновено се изискват доста знания за това. Много базово, тук има множество звукови канали, които могат да се контролират. Това е пулт за мишунг на звук. Основният ни начин на обучение е, че те правят супер много филмчета и ние постоянно сме в контакт, постоянно ги разглеждаме заедно, създаваме ги заедно и... Пе за завършек да кажем, че вие искате по-практически да обучавате. Точно така. Не книги, не да се прибирате да чета 3 книги, как да работя на това. А просто практически как се случва нещата. Ами има и теория, но... няма как, но по-практически. Силно наблягаме на практиката, да. Да. Това е важно. Ами за тези професии, да. Тази антика момчета е мувиола. Вие си монтирате видеята, нали? Компютър на софтуер. Преди няколко десетилетия се монтираше на ето такива маси. С такава лента, както виждате. Иначе лентата е разделена на кадри. Mm-hmm. Направо можеш да видиш ето тук. Между и
екипът си разкадрира филма и преценява, нали, искаме тези части да са слепени. Искам като един млад, еродиран киночовек, идеец, да кажеш нещо позитивно за нашите кинофенове и младежите, които искат да се занимават с кино. Ако искате да се занимавате с кино, още повече да си да пробиете, да намерите аудитория. В България има много проблем с аудиторията, защото сме малко души, че се правят супер яки неща. И ако искате да учите още тази година, заповядайте в Art College. До края на септември може да се запишете, почваме от октомври месец. В източна България, в областта на Бургас, ще бъде слънчево време. Горе в Северното Черноморие ще преобладават облаци, но все пак Варна утре или по-други ден, или събота, не знам, но ще пече се някога. София, както обикновено, малкия Лондон ще вали. Горе Видин, Враца, кучета ги яли. Тук в Пловдив ще бъде най-голямата жега, Сандански, просто умор на всички хора. Приятно, благодарим за лъколката. Имаме момчета, надявам се, че ви е било интересно. И надявам се да се виждаме пак. Като мости. Айде. Кинофенове, надяваме се това видео да ви е харесало и наистина да ви е било полезно за вашите първи стъпки към екраните и изкуства. Благодарим на Art College и в частност на Христос за гостоприемството. Но, кинофенове, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ако ви е харесало видеото, да дадете един палец. Долу в коментарите мога да питате всякакви въпроси, ще ви отговорим. В описанието може да намерите и всичко, свързано с Art College. Така че ще се видим следващия път. Чао!